Охо, страхотно е. Вижда се идеално. Здравейте, приятели! Намираме се на любимата ми река Дунав и в момента, докато си изглабям тъкъмите, ще ви разкажа малко за това място. Тук по принцип държи всякаква риба. Много тъпла. Дошли сме за попчета. Всеки се фърга на щуки, на булбой, на бяла риба, на сом. Обаче в момента нищо не е така активно, не е тръгнал риболова както трябва. И аз съм решил си направя кефа с едри попчаци, с лайт тъкъм. Едната пръчка, която ще сглоба за всеки случай, е с акция 3.21, като идеята е тук зад мен, след малко като завърти лодката. Има две коси. Бих искал да ги проверя за някой гаден разпер. И през другото време сглобявам лайтовата, която е, колко беше, 1,2, 12. Супер, екстра фаст са и двете пръчки. Голям кеф ми прави кастинга, може би от 10-15 години лова с тия по този начин, това така. Сглобявам набързо и другата пръчка и сега се чуда кое да пробвам първо. Разпера или да почна да ги налагам попчаците. Май желанието да има кълвания ме потиква. Въобще не се занимавам с разперите, да ги изчакам малко по-късно. За тогава да си отворя една биричка, да почерпиме водния дух. Това е много важно. Ако не се почерпи водния дух, няма да имаме слуг. Затова всеки път при отваряне на биричката задължително няколко капки в водата. За водния дух. На здраве! О, че било хубаво. Така, покажем на драгите зрители заветния монтаж. Това е кухата малко сол. Лева, сега ще го правим. Джикрик за попчета. 10 грама уловца. В моят случай, понеже тук има доста силно течение. И тази мисля, че е 2 инча силикончето. Голямо удоволствие, голям кеф правят тия попчета с тия малки силикончета. Просто такъв кеф няма. Айде първия каст и да е на слуг. Първия попчак е тук. Не да видим, вижда ли се? Ето го. Ето, приятели, такива бройки много ми харесват. Този как налетя направо ще вземе въйцата от ръцете. Някой път ги дразна и леко им повдигам така върха. При мамката малко да планира. И тя веднага започва да се спускат като кучета. Ето го. Това е някой древен. Ето го.
Ето, нагледно как е нахапал възможно целият силикон в устата си е побрал. А това е идеално за след работа. Малко почивка. Тишина, няма никой около тебе. Тук дъното е прекрасно, чисто пясък, смесено с скал малко по-надолу. Има малко водорасли, които не правят кой знае какъв проблем. И общо взето тук късания няма. Откачи се, докато включа камерата. Направих една пауза във ваденето. Той успя да се извърти и да се откачи. Няма нищо. Попчета бол. Важното е, че кълват. Ох, че хубава бира. Ево пак кълве. Ще го изчакам малко. Оп, ето. Направо кеф ми прави на тази пръчка, как гъна върха. Отстрани, ако гледаш, ще кажеш каква е тази штука. Какъв е този звяр. Малко кофти ни върти течението. Няма как. Охо, този е доста приличен. Няма да го снимаме тук на един приятел, дето е в Гърция. Да му покажем за какво и да реч. Нападат при мамката. А то в случая на празна кука. Ловили са на празна кука? Не. Да, някой лакомник. Аз го усетих да ама не очаквах, че ще дръпне цялото силиконче. Да видим сега. Ще се окажа ли прав с моята теория, че в момента, в който паднеш на дъното, започват да нападат. Още не сме паднали. Чакаме. Хоп, паднахме. Съвсем леко ще опънем линията. Нещо много упорито скача там. Но аз стоически не му обръщам внимание. Правя си кефа с попчетата. 1-0 за този хубавец, не успях да го засека. Ще го изчакаме пак. Не трябва да се бърза с понякога, просто в желанието си да го усета на въйцата и не избързвам. Ето и сега. Нещо чудно вече да отмахнал силикона. Още не е. И сега момента. Ето, фанахме го. Наистина, просто трябва малко повече търпение. Най-вероятно е някой древен. Да.
Едвам го изтрах този нахалник. Толкова време се лагахме. Накрая излезе и с водорасли. Налапала е целият силикон. Дай ми силикона, не ми го взимай. Отвъртни се. Правят страхотен кеф за ловене. Я ги видим малко по-далече от лодката. Много водорасли. Явно нивото качва и мъкна всякакви букуци. Някой път се хващат само за опашката и не стигат до куката и те лъжат, че си ги хванал. Ето като това са хванали си, не. Нищо да издърпал силикона. Нищо, следващия. Ето го на 6 см. Как хубаво налапал силиконче. Атакува го по-скоро. Но се опитал да го сгъне в устата си. Казва се, че се е тук зад лодката. Буквално няма нужда от далечни замятания. Слънцето изгря, малко разтоплиме кукалите и удари нещо хубаво. Имам предвид попче. Хубаво. Да. Едряк е. Доста добре. Излупа. Ето. Пак на големи примамки. Преди малко бях с 10 грама уловце.
там покрай брега добре падах, обаче тук зад лодката много ме носеше. Сложих 12 грама. Веднага се усеща. По-бързо пропадане. Буквално вече работим само на дъното. Интересно ми е, не знам дали има примамка в кутията, която да не съм хвърлил. Силиконче имам предвид. И ево, на каквото и да фърла. Това беше много така свинската закачен. Хубаво го беше налапал, не знам, куката може би нещо. Значи все още имаме силикон. Отдеве се откачи. Аз реших да го пусна пак. Колко бясно ги... Оп! Ето, пак се откачи. Вече може да нямаме силикон. Има силиконче. Само са го издърпали от куката. Дали им хареса този розов цвят? Деве накълвяха така стравно. Тък му ги похвалих и мълчание. Няма къде ходиш. Куката е остра. Как хубаво се е зашил. Още малко ще им отдадем почет и се местиме. Аз това го казах и преди половин часа. Се замотах да си оправям тук кутиите. И докато едната въйца беше в водата, видях, че още има интерес към малките примамки.
Фанах 1-2 и айде пак почнах си правя кеф. Вчера, между другото, на това силиконче удари костура. Само че зеленичкото. Ето, приятели, офсетна кука, голямо раче, 2 инча и половина и попчака го беше нагълтал.